Здравейте! Бих искал да се обърна към европейските граждани, които с радост наблюдават напредъка на НАТО на изток, създавайки заплаха за сигурността на руското гражданско общество. Помислете дали това наистина е във ваш интерес. В Украйна с подкрепата на НАТО беше установен фашистски режим, който завземайки властта създаде заплаха за сигурността на руските граждани. Не е тайна, че НАТО финансира Бандера и други нацистки организации на територията на Украйна. И това дори стана въпрос на гордост. Днес много европейци също се гордеят, че се бият на страната на фашисткия режим в Украйна срещу Русия. Но помислете за момент, вие така активно подкрепяте своите граждани, които воюват против Русия на територията на Украйна, създавайки братство и поглъщайки идеологията на нацизма и фашизма. Това са ваши сънародници, които вече знаят как да завземат държави по въоръжен път, придобивайки опит в Украйна. Ако тази кафява чума се върне в дома ви, тя ще носи със себе си смърт и унищожение. Тези граждани ще се върнат в Европа, в родината си, при своя народ. Давам ви 100% гаранция, че те ще приложат опита си за превземане на държави върху вас. И с голямо удоволствие ще накърнят правата и свободите на собствените си граждани, както вече се случи в Украйна, когато много украинци трябваше да избягат от собствената си държава, за да защитят себе си и семейството си. Радвате ли се на това, подкрепяйки нацистите в Украйна срещу Русия? Но къде ще бягате, когато част от вашето гражданско общество, заразено с нацистката идеология, дойде на власт, както беше при фашистка Германия? Ако смятате, че само германците са били фашисти, грешите. Всеки народ може да стане фашист, ако идеологията му е наситена с нацизъм. Попитайте дядовците си, които заразени от нацистката идеология нарушават правата и свободите на собствения си народ. Това беше в Европа. Фашистите бяха германци, французи, италианци, испанци, българи, унгарци, финландци и много други. Всичките се заклеха във вярност на своя лидер Хитлер и с голямо удоволствие нарушиха правата и свободите на собствените си граждани, убивайки ги. И така тази кафява чума ще се върне при вас от Украйна. Но когато бягате в Русия, как ще погледнете в очите на гражданите на Руската федерация? Помислете добре преди да направите заключения. Изразих мнението си, които вече мнението си, кутрява чума ще се върне при вас от Украйна. Но когато бягате в Русия, как ще погледнете в очите на гражданите на Руската федерация? Помислете добре преди да направите заключения. Изразих мнението си.